Съгласно сценария, самолет, превозващ на борда си 10 пътници и 2 души екипаж, изпълнява полет от Букурещ за София. Екипажът докладва за невъзможност за управление и е взето решение за аварийно кацане. Последната комуникация и радарна информация е от пограничния район Русе-Гюргево. На телефон 112 постъпват множество сигнали за силен тътен и възникнал пожар в резултат на инцидента със самолета, който се е разпаднал на части в зона на Бреговата ивица по поречието на Дунав. Поетапно са предприети действия за разузнаване оценка на оперативната обстановка на място и по въвеждане на силите и средствата от териториалните структури на единната спасителна система с цел локализиране и ликвидиране на произшествието и последиците от него. Приоритетните действия на временния оперативен щаб бяха насочени към спасяването на хора, оценка на местопроизшествието, ограничаване разпространението на пожара и подготовка на информация за действащите екипи на място. Осигурена бе и пълна оперативна самостоятелност чрез допълнително комуникационно оборудване. За да сме сигурни, да, че при един реален инцидент наистина ще взаимодействаме така, както се показва тук. Така като при реални аварийно-спасителни дейности малките камъчета преобръщат колата, т.е. някой съвсем дреболи на пръв поглед. Отиграването и разкриването на тези проблеми е точно на такива учения, когато спокойно, без да се бърза, ако нещо се види, се отстранява и се проиграва. За да може това, което тук е отработено, да е сигурно, че може да го направим. Другото, на следващото учение, на последващото и така нататък. Кажем, ето, казвам нещо. Не знам дали сте го узнали, но тук има проблем с комуникациите, да, връзките. Ето го, нещо се случва. Сега спокойно това ще бъде отбелязано, за по-нататък ще се знаете, в този район е така. Но при една реална ситуация също може да се получи, отидете на място и се окаже, че няма връзка. И вие трябва да имате резервен вариант. Пострадалите бяха транспортирани с реанимобили на Центъра за спешна медицинска помощ, а тежко ранен човек бе извозен с хеликоптер Кугър до лечебно заведение в Русе. За радост в близки години такъв инцидент не е имал, затова в момента учението е насочено за трениране в неспецифична ситуация, в която ние нямаме достатъчно опит, за да се справим. След това в операцията се включи и хеликоптера на военноморските сили, който извърши евакуация от вода чрез бордна лебедка на забелязан в река Дунав пострадал. Тъй като голяма част от разлятото гориво се оттече в реката, се наложи и заграждане на района със специални защитни съоръжения, предпазващи по-нататъчното замърсяване.